Ами колеги, приятели, гости, много ви благодаря, че сте тук. Днешния особен ден. Особеното в днешния ден е, че цъфнаха липите. Тази година, в тази дъждовна пролет, това дъждовно лято, едва днес цъфнаха липите. Града Охая на моя роден град Стара Загора. Това много ме зарадва. Много ви благодаря, че сте тук. Ние работихме тримата съставители, Петър, Силвия и аз, миналата година през юли, август и септември, много интензивно. Първо Петър четеше текстовете, после аз, после Силвия. Разменили сме си около 250 писма за тези 3 месеца и между нас тримата, и с колегите автори уточнявали сме всякакви неща. Разбира се, Аруко издаде вече няколко сборника, този е най-големия като обем, защото е почти 600 страници и също така е най-широко разпрострелия се като обхват, защото освен филология, философия, хуманитаристика, музикологията, която се включи и в предишния сборник, и в предишните четения, благодарение на професор Кристина Япова и професор Нева Кръстева, в този сборник вече има и математика, и медицина, математика благодарение на текстовете на Лъчезар Томов, медицина с един много голям текст от доктор Калина Босева, доцент Николай Гочев участва с 2 текста, професор Кристина Япова отново с 2 текста, много хубав текст от професор Лидия Денкова, Одисилиада, много хубав текст, който открива сборника от колегата Димитър Драгнев, истинския гений и вдъхновител на преподаването на класическите езици, не само в класическата гимназия, а и в други училища в страната. Разбира се, и аз имам текст, Силвия, Петър има много голяма студия, посветена на философията и литературата. И само да кажа нещо за композицията, че двата раздела в сборника, съответно от конференцията «Логос, догма, фантазия» и от «Мит, име, история, херменевтически лабиринти», текстовете във всеки един от разделите са подредени хронологично тематично. Поради това първата част започва с текста на колегата Димитър Драгнев за това как едновременно можем да виждаме отпред и отзад по отношение на времето нещата в Омеровия език. А пък съответно професор Лидия Денкова също с текст за Омеровия епос и неговото вдъхновяващо въздействие във всички следващи епохи до наши дни. Нейният текст пък отваря втората част на сборник. И трябва да кажа нещо, което ще ни натъжи в този хубав ден, но трябва да го кажем. Докато работихме по сборника, се случи едно много голямо нещастие с човек, който ми беше много скъп. Предполагам и на някои други тук. На 1 август загина Теодор. Бог да го прости, сборника е посветен на него.